Здравейте хора, какво става? Сега с моята приятелка Кристи 629 ще играем Бари. Крисиан. И сега аз съм зад него, който ни харесва как изглеждаме в Roblox, да пишем в коментарите. Хайде! Идваш ли? Идвам. И сега, ако някой не знае как се играе Roblox, да се инсталира. Това е най-яката игра. И сега, ако ви е трудно в затвора на Бари, ето така биете. Слизате така. Само чакам Янис, аз съм тук. И айде. Тук трябва да се пазим от тоя. И тук трябва да натиснем това бутонче. В момента мене ме хванали. И сега ние бягаме от него, защото трябва. Просто не съм играла отдавна на Бари и за това. Хайде. Не! Някои геймери не са толкова добри, колкото мислите хора. Хора, аз съм горе и го чакам. No! To you hands, baby! Това ще го качваш ли? Хора, съжалявам, но за съжаление ще трябва да спрем видеото, защото не мога да ходя. Мога, няма да го спрем. Моля ви, не засърдете на мен. Самия Roblox. А сега, хора, аз го чакам горе и той идва скоро. Гледайте колко е готина играта, бе хора. Това е един геймер. Може да се заиграе 5000 минути. И забихме. Да, той умря сега. Да те чакам. Бързо, побързай. Побързвам. Има някой, иска някой да ме бие. Не! Да ти го мина ли аз? Ма тя май Кристин. Приятелката на това. Да. И тя е в играта. Не може да ходя. Ела тук да се снимаме. И сега, хора, аз си направя за селфито. Тази игра е много трудно, в принцип, хора. Може би не ви предпоръчвам да играете, защото е много трудно. Тук няма кодче за скачане. Не, гледайте, моля ви. Добре, хора, сега аз минавам без него. Той Янис още се труди тук. Тук има някаква жена. Янис да дойда ли? Не. Добре. Махни го това. Трябва да махнете такова. Не може. На мен не показва. Трябва буквално на него нещо му става. И сега тук трябва да го чакам. Ама аз не искам да го чакам. Ама то трябва да сме заедно. Но искам да му го мина той. Пък не. И аз се щупет. И аз... Добре, бе. Хайде. Вече излезна бутона. Съжалявам, не играете тази игра. И
Сега мене някакво момиче ме бута отгоре на таван. Това. Отохме някаква женка. И още... Тук има една женка, където само се прави на най-добрата, ама като падне... Не. И сега отива при мене. Моля те и не падай, че и... Не! Сега ние сме хора бандити, които трябва да избягат от затвора на Бари. Ние сме ограбили банка, нещо сме откраднали и сме в затвор. И сега избягваме от него. Да, защото искаме да се приберем при мама и тати. Сега... Може... Yes. Знаете ли, че Roblox е най-популярната игра, хора? Майнкрафт. Да, и двете са популярни. И са много готини. Да. Вау, минахме го. Сега... Взимате втората туалетна. Взимате патата. Не го взема. И аз съм. Ти ме уби, бе. Що не мога да взема лопатата? Не мога да взема. Що ме гони? Ти успя. Не става. Това хора тук ще се бием. Ако бих скоро. Спри! Добре, ти го направи. Сега тук наистина може да си вземем лопатата. Не знаем защо. Монитор! Хора, имам 84 монитор. Аз имам 16. Що ме убиваш? Няма да ме убиеш. Аз ще спаса. О, ето лопата, бе, човек. Така не забеляза. Махни това. Този бе. Лопатата, не мога. Как я знаеш? Как я взе? Как? Хора, хайде вече лопатата. Я стигнахме. Сега трябва да се убиеме. Кавички. Сега съм по-напред от него. И се разкарам с това нещо горе овицата ми. Тук на тия трябва да бързо да скачате, които някои са счупени. Има и 3 лепни. И сега са топките на яката част. И може после хора да заснемем втора част след тази игра на Дорс, ако искате. Ние вече ще снимаме заедно, ако искате Roblox и други неща, нали? Не, браво! На мен главата ми падна сега. Така, хора, ако искат... Мале, плашим. Хора, ако искате втора част, ако достигне това видео 5 лайка, не, т.е. 0 лайка, и сега след тая игра може да направим втора част. Ако искате. Може.
има втора част на Doors. Знаете я тази игра с врати. Бързо натискай. Не мога. Ето. Тървец. Заобиколи. Сега хора, чакай тук. Ей, той е тук вече. Yes. Той падна. Сега го чакам на най-горната стълба. Три, две, една. Вау. Вау. Изминахме го. Хайде, той ще влезе в му. Така. И че идва най-яката част. И това е бързината, хора. Не ме убивай. Ама аз те убих един път. Не ме убивай. Моля те. Като приятелката си ми. Те. Айде бе. Най-яката част е тая. Най-гадната де. И двете. Аз горе-долу я харесвам. No, аз не я харесвам. Много бързо. И ще дойде играта с стрелването. Кое стрелване? Това, където трябва да се стреля полицая. Да, с томатъл си. Това е най-гадното на хора. Това предпочитам да не играете тази игра. Аз съм я играла и съм гледала ютубър как я играе. Просто не знам. Тук се оригваме. Да. Изкачаме. Сега отиваме да вземем стълба. Тук. Най-тъпата стълба, където не може да се минава. Сега тук хора трябва така да направите и да вземем стълбата заедно. Как? Къде е стълба? Ей там, отваря. То ме убиваш, аз те убих само един. А къде да взема туалетната? Каква туалетна? Чухте ли го какво каза хора? Аз вече го минах. Откъде? Сега отиваш там. И това го натискаш. И ще видиш една стълба. Да. И сега хора, аз го минах. Тая ми за стълбата, гледайте я колко е грозна. Грозна като майка ти. Грозна като вратата. Наистина хора, грозна като вратата. Така. Той падна в момента. Пак как? Сега винаги очаквам. Айде, разгле. Знам ли ще стане. Това поне един час ще ни отнеме тази игра, може. Аз си пия освежаващо бабъл ти, той не пие нищо. Минавам го! Айде, аз почвам. Скоро. Тая, която винаги ме разсейва хора част. Много скоро е. Тук хора съм по-на. И аз съм про. Ти не го мина първи път. Ти 2 пъти умря, само 1 път. Не, 1000 пъти аз. И сега той не ме чака. Аз чаках 1000 и милиони. Добре, айде изчакате тук. Аз съм тук. И сега. Раз, така. Аз отивам по-напред да не се бутаме и за това. Айде. Раз, тук тия трябва да ги навивам. Айде, падам. И сега като я видим хора, трябва да я убием. Хора, една грозна има. Ято искам скоро да я убия. Искам скоро да мина това ниво. Не играйте хора тази игра, моля ви. Вижте, само умирате.
Да, буквално. То я съм умрявала тук. Ето е много грозно. Майко. И аз паднах. Да, наистина. Може и сега да лепнем от тази игра. Или да изиграем тук за сад. Той, за съжаление, цялата игра. Защото ако ви нямаше вас, нямаше как да играем. Уха. По-скоро ако ви нямаше вас, нямаше как да играем, да. Да, хора. No! Няма го. Къде си, бе? Идвам тук за малко ще умрях. Yes. Това са слезна. Хора, аз лепкам от тая игра. Yes. Сега играеме Не. Ще играем една игра на Барелина Капучина. Не. Не тъй, бе. Да, същата. Тая на Jump Up на Squid Game. Не, Джуин, имаме на същата такава, ама по-различна е тая. О, да. Хора, сега ще играем най-готината игра на света. Хайде, бе. Roblox е малко лагат. Бавно да се. Играеме Squid Games. Само с въжето трета част. Ето го. Тук трябва да изчакаме играта да свърши. Кумая, наричи фора. Кумая. Айде, бе. Ще напиша. Хора, сега ще напиша. Айде, бе. Най-тъпа. Майко. Гати тъпия телефон! Спираме видеото. Благодаря, че бяхте с нас.